Какво става, Гец? Как е? Екстра. Екстра. Сега сме на лифта. Кой? Номер 6 ли беше? Номер 6 седалковия лифт от стойките до връх Снежанка. Ето къде в далечината се вижда кулата, съвсем малка, след малко ще я видим в истинските размери, от цели 151 метра. Това е последната стръмна част на писта стойките 1, където доста хора виждат трудности. Това е долната заключителна част на писта стойките 2, която този сезон не работи поради липса на сняг. Тук виждате зелени поляни. Вижда се даже и луната между двете въжета. Кът за отдих. Приближаваме се все по-близо и по-близо до кулата и до горна станция на лифта. Сега ще свалим ските, за да освободим предпазната преграда, да можем да я вдигнем. Точно така. Добър ден! Добър ден! Здравейте! Здравейте! Как сте? Как сте, казвам? Как сте? Почивате си, работите ли? Слънчеви бани правите? Добре. Ето е и кулата. Как е, Гец? Така. Ето го отново Данчо по трасето. Показва динамичен карвинг с Kia Atomic. The time for Sobieski. Чакай! Тука наляво. Ще скачам, намале. Ауху! Дай завой, завой! Красота! Връх Перелик и най-високата част на Родопа планина. Ето Данчо се задава
Съседите видна стойка. Какво става, пичове? Таманя, нова топло. Къде се намирате? Нека попитаме представител на Пътнически въжени линии Пампорово. На коя линия сме в момента, господин? Сега сме на пета линия, господин Илчев. Лифта Илчевски съм. Лифта колко седалков е? 3 седалков. Това ли е най-стари лифт на Пампорово в момента? Един от най-старите е в момента този лифт. Да, с какво се слави той? С какво се слави лифта? Най-много се поврежда, най-много се виси на него. И лифтаджите най-много пият ракията това, я? Далече е Ворбово. Ето е черната. Наистина е черно. Кално ли е, Васи? Оп, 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 оп! Та паднала нещо, май, а? Данчо Илчевски по трасето, показва ни динамичен карвинг. Сега ще мине покрай нас. Изписва дъгата перфектно. Отново Георги Василев. Приближава. Внимавай, че има много хора. Браво! Туристическата писта. Усмивка. Фън парк. Давай! Ето го Данчо, сега ще изпълни скок. Ето го Данчо отново на скока. Браво. На старт Георги Василев. Старт!
time I look into the sky, I always dream about my baby. Whoa, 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 now. Every time I see the sun, she's smiling down at me. Sobieski.